Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме с един интересен Pogo Fight. Това наистина е Pogo Fight и... Ох, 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 ох. Май! Как само се измъкнах от този вторият, ами добре. Да, финишираме. О, да. Следва падащи стрели. Супер изи. Оле-ле, трябва да седя в зеленото. Ух, това може да ме разкъса. Така, левел 2, изи. Оле-ле, трябва да побързам, хем да бързам, хем пък да не бързам, защото трябва да бъда внимателен. О, смалява се все повече и повече. Ще успея ли? Майнзон, о-оу. Къде са мините, бе? Харт. Заставам тук. О, не. Тези мини сега няма да гръмнат, нали? Трябва да ги прескоча. Ох, да му се не види, бе. Така. Супер хард. Не, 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 не. Добре, направих го. Хоп. И? Има ли нещо след супер харда? О, да, направих го. Започваме и роуп свинг. Уу! Така. Оле-ле. За малко да си чупя ръката. Така. Минаваме нататък. Това зарежда. Дайте да мина малко по-назад, за да го хвана по-надолу. Супер. Алелуя. И готово. Какво следва? О, не. Трябва да премина сега през топките. Чакайте, че малко ми е дебел задникът и трудно ще премина през някой. Хоп. Надолу, бе. Чакайте, не трябва обаче да пада много бързо, за да не си щупя нещо. Така. Хоп. Оле-ле, тук голямо пространство. Топките стават все по-мънички. Така, изпъвам се. Хоп, хоп. А, не беше толкова трудно, очаквах да бъде малко по... Сега се хващам за това. Оле-ле, потеглих напред, очаквах назад, но няма значение. Отново напред. Пляс. За четвърти път. И сега в тази количка трябва да се хвърля. Не! Как стана тъй? Започваме Ultimate Jet Run. Така, да видим докъде ще стигнем. Това ми изглежда малко трудно, но... Ох, ушите ми умряха. Направи гума, макар и тялото ми да беше на половината, но няма значение. Neon Pogo Adventure. Така, това ще бъде нещо като паркур. Да видим дали ще успеем да го направим. Ох, тия топки. Мога ли да ги прескоча всичките? Я да видиме. Така, клякаме. Оле-ле, мале. Оплескахме нещата. Хоп, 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 хоп. Няма що. Прескочих. Две и се спрях на третата. Але, хоп. О-оу. Тук чук нещо. Добре, жив съм. Трябва да скоча тук. Така, хайде де. Малко назад. Това сега ще ме изстреля на някъде си. Така, тук сега пък стигнахме до пирамидки. Интересно ми е как ще скачам, ако падна вътре. Така, ами как ще скоча тук? Ето така. Не, чакайте. Хоп. А-оу. Така, мога да си спукам главата обаче. Така. Още малко ми останаха. Не. Това не е добре. Изправих се. И последно. Така. Бум. Какво за бога е това обаче? Добре, нямам идея, просто скачам. Ох, това се върти. Оле-ле, хлъзгаме. Напред. Само напред. Така. Направих го. И... Тук имаме тип. Aim for the middle. Окей. Така. О-оу. Така. Посредата е по-твърдо. А назад или напред пада. Ох, тук направих много лошо. О! О-оу. А сега да е?
Боже мили! А, как да излязъл тук, ако не е тайна? Ама аз си заклещих главата в това чудо! О, не! Отклещих я! Това е цяло чудо! Така! Посредата, ако мога... А, колко дълго ниво! Трябва да го спечеля! Хоп! Тук имаме пого джъмп сега. С това въртящо гадно нещо. Вижте го бе, пречи ми! Поне се опитва, де. А! Нещо не се получи този скок. Але... Луя! Така. Още колко имам? Леле мале. Добре. Това го направих. Къде му е краят на той нещо, бе? А, сега трябва да се кача на това. После имаме още. Добре. Оу, после обаче става доста гадничко. Така, така. Направих го. Мога ли направи през тази вина? Да, точно така. Сега трябва посредата да се целя. Хоп. Тук не е толкова високо, но все повече започват тези дупки да се смаляват. Което представлява малък проблем за нас. А, това сега тук ще отнеме време обаче. О, направих го. Но не кой знае колко време, около 20 секунди. Тук някакво се мушнах, сега трябва като червейче. Ето така. Не! Така, я да им сега как да го направим. Той нещо обаче... Не го схващам. Нагоре какво имам бе? О, нагоре няма шанс. Ако тръгна напред ще ми е по-лесно. А, ето така. Добре, назад ще да бъде по-трудно. Wait. Сега пак мена трябва да си изяде тези простоти. Така. И! Честита ни победа! Това ниво беше едно от най-дългите, които съм играл. 259 секунди. Почваме с мини игри. Така, каква е първата мини игра? Така, имахме Jetfall. След което имаме пък Spikefall. О, направих го! Накрая имаме Bottle Run! И го спечелих без крака обаче. Добре дошли в Blade Fight Club. Където трябва да пропускам тези мечове. Ще се опитва да ме убият. Така... Колко време ще оцеля? О! Направих го! Боже, свободен съм да изляза от клетката, така. For winners only. Хе-хе. Като вляза тук, какво ще стане? А! Печелихме. Сега трябва да хвана този джет. Добре, след като го хванах... don't go too far. Оле-ле, изпуснах го! Now go down? Той е трябвало да отида надолу. Ще отида, ама... Как оцелях от такова падане? Започваме с Rainbow Ball Troll. Така, нека си отключим повечето топки. Та топка изкарах извън това ли бе? Едновременно отключих победата и спечелих. Що за професионализъм? Хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!